Здравейте хора, и днес ще ви покажа как да използвате алфа в Geometry Dash. Така, тук си имаме едно готово направено ниво. Така, да обясня какво прави алфа. Алфа прави блокчета невидими. Така, сега тук ще сложим алфа. Може да го сложим и по-рано. Сега трябва да сложим група, така както аз искам, на тези три блокчета. Ще ги сложим като група 1. Така. Сега отиваме при алфата. И ето го на менюто. Сега група ID трябва да дадем ID-то на групата. Това за колко време да станат, т.е. колко дълго ще им отнеме да станат невидими. А това колко да се виждат. Ще го сложим на 0, fade time пак на 0. Touch target трябва да го докоснем, например. Слагаме това ето тук. Ето виждаме, че тези вече са невидими. Както си спомните, тук горе сложих и ни бодли. Можем да видим какво е било препятствието. Да, така се ползва алфа. Тук много често, например, можем да сложим ето това тук. Така, ние го докоснахме и станахме невидими. Така, това е туториала как да използваме алфа. И не забравяйте, ако такова съдържание ви харесва, абонирайте се за канала и харесвайте видеята, за да получавате още такова съдържание. Чао! И до следващия път!